Видео 3 от поредицата недостатъци и добри примери на сватбите от сезон 2024. Днес съм решила да бъда добрата фея и да споделя с вас предимно добри идеи на булките от миналогодишния сезон. Започнем с номер 1. Допълнителна грижа за вашите гости. Освен традиционният welcome drink, освен подаръчета за гостите, освен изненади от сорта на светлино шоу, огнено шоу, танцов ансамбъл, дух в оркестър и така нататък, може да подарите и допълнителен комплимент за вашите мили гости. Да речем, за дамите удобни и меки пантовки, когато вече им омръзне да носят неудобните високи токчета. Като цяло за всички гости може да споделите с тях, може да им подарите снимка на хартиен носител с вас от деня на сватбата и в деня на сватбата. Може да помислите за подарък материален или пък преживяване за най-активните в игрите и другите дейности на вашето сватбено тържество. Мили младоженци, Pinterest, Instagram и всичко в виртуалното пространство бълва от идеи, а и аз знам колко креативни можете да бъдете, що се отнася до вашата сватба, така че развихрете въображението. За мен ще бъде удоволствие заедно да изпълним всички ваши идеи и прищявки. Номер 2. Отделен кът за снимки. Тук е мястото и времето да поздравя семейство Максимови, чиято сватба отпразнувахме през месец ноември и напук на студеното време реализирахме тяхната церемония отвън на открито. Беше много красиво, но разбира се, след церемонията по тяхно желание приканихме всички гости да заповядат в отделен кът за снимки на топло и уютно, където запечатаха така ценните спомени. Номер 3. Куверт за танцорите и за декораторите. И преди да са започнали всички булки младоженци да ме целят виртуално с домати и да ме освиркват, пояснявам, че това е нещо, което така може да вмъкнете в празника си, ако бюджетът ви го позволява. Разбира се, това не е нито задължителна, нито често срещана практика, тъй като декораторите обикновено работят преди и след самата празнична вечер. Танцорите се появяват в много кратък отрязък от време. Затова обикновено за тях се пропуска куверт, но пък и едните и другите ще се чувстват изключително поласкани, ако към хонорара им така поднесете и подаръче като това за гостите ви или пък ги почерпите символично. Номер 4. Достатъчно храна за работещите на сватбата ви. Тук ще завърша с един не толкова добър пример, който съм забелязала на няколко сватби. На всеки в бранша е ясно, че работещите по вашата сватба, диджей, фото, видео и така нататък, не е нужно да бъдат със същите коверти, както вашите гости, или да бъдат като цяло с пълни коверти, но е добре да осигурите достатъчно храна за тези професионалисти, тъй като никой от тях няма да рискува да пропусне някой важен момент да заснеме или вълната на доброто настроение, само и само да отскочи до магазина да си вземе нещо или пък да поръча на сервитьорите и готвачите, които и без това са така достатъчно ангажирани и претоварени, за да издадат всичко, което е предвидено за вашата сватба. Тук важи поговорката: гладна мечка хоро не играе, или гладна мечка музика не пуска, гладна мечка сватба не снима, но разбрахте на къде бия, до тук с лигащините. Още подобни преживявания ще споделя с вас в следващите видеа от поредицата. А вие, скъпи гости, кумове, младоженци, колеги, на какво се възхищавате и какво не одобрявате в сватбите, на които до момента сте били? Ще ми бъде интересно да споделите с мен. Чао!